Горе. Колко път съм се мъчил, никой не мога съм да го направя това нещо. И от казармата и коре не ми се отдава гимнастика. На него му се отдава горе-долу. А не са повече, че имаше рамото, имаше операция на рамото, скъсано сухожилие. Сега не са мъчи повече. Стигайте толкова, стига. Не се претваряй. Няма, това е вече свръхсилен, излишно е. Ще скъсаш мускулно влакно. Няма смисъл. 7 ли колко направи? 6.